Втората част на лекцията, колеги, е съвременни, иновативни подходи за лечение на тези заболявания вароатоза и нозематоза и какви добри практики може да използвате при тях. Както видяхте, ние ще говорим за заболяването вароатоза и нозематоза, но в повечето случаи това са смесени инфекции. Виждате зелената част, колко е малко, т.е. какъв е малък процента на свободните от патогени, и то конкретно само говорим за вароатоза и нозематоза, т.е. вароа деструктори нозема специес, пчелни семейства. Така че през последните години по данни на КОЕФИ колектив, смъртността през периода 22-23 година е доста висока. Колегите установяват, че в пчелини до 50 пчелни семейства смъртността е 31%. При пчелини, които наброяват от 50 до 150 пчелни семейства, около 19% е смъртността и около 20% е при пчелни семейства, които са над 150 в пчелина. Това какво говори? Че пчеларите с повече пчелни семейства малко по-добре се справят по отношение на зимната смъртност с пчелите. Може би патогените са по-малко, може би по-правилно водят борбата, а може би и такива са отговорите на пчеларите, които са ги дали. Но какви са причините? Значи, от 6530 семейства, 1937 са умрели, това е среден процент, 30%, като са анкетирани 94 пчелара от цялата страна. Колеги, 30% е много са много високи загуби. Причините биха могли да бъдат вароатоза, недостатъчни хранителни запаси, неблагоприятни климатични промени, използване на пестициди, проблеми с пчелната майка и така нататък. Тоест, причините са комплексни. Това авторите го отчитат. През миналата година, в февруари, по време на изложението в Плевен, професор Иванова, тя там не присъстваше, но беше представен нейн материал от професор Пламен Петров за глобалната криза с медоносните пчели и нарастващите загуби на пчелни семейства в България, причини и възможни ответни реакции. Колегите също установяват, че през 2017-2018 година смъртността е много ниска, в рамките на около 5%. Впоследствие, през 19-20 смъртността е над 10%, 12%, и вече през периода 2021-2022 тя достига над 20%. Тоест, съвпадат тези данни, че през периода 2022-2023 година смъртността при пчелните семейства е около 20%. Това също е много. Тук са представени данни за смъртността в отделните райони на страната, като примерно в Стара Загора са близо 20% смъртността, в Ловеч над 18%, в Търговище също е над 18% смъртността, а в Добрич, както забелязвате, е 51%. Изключително висока смъртност, говорим за периода 22-23 година през зимата. В същото време, пак в този период, професор Пламен Петров взема проби, както от пчели, така от прашец, от восък, от различни райони, Русе, Велико Търново, Бургас, Сливен, Стара Загора, мисля, че и Ямбол, и установява следното нещо, че в 66% от пробите има наличие на остатъчни количества от акарициди,
а това са кумафос, амитраз и тауфлувалинат. Това са активни субстанции на ветеринарно-медицински продукти. Погледнете в 66,7% от пробите. В същото време концентрацията им е много ниска на тези остатъчни количества, но комбинацията от пестициди може да има кумулативен или синергичен ефект. Тоест, те взаимно повишават токсичността в сравнение с това, което е установено за отделните активни вещества. Тоест, когато има комбинация от тези активни субстанции, дори и в минимални количества, те са по-токсични за пчелите. Отделно са установени наличие на неоникотиноиди. Това са имидаклоприд, клотианидин и флуоникамид, независимо, че са забранени от 2016 година в нашата страна. Тоест, има не само патогени, а има и негативно въздействие на пестицидите. Отново в Плевен, миналата година, по време на Експо, изложението 24-та година, февруари месец, професор Пламен Петров изнесе една лекция «Защо умират пчелите? Пчеларски суеверие и съвременна реалност». И една от причините е амитраз. Това е несистемен или това е контактен акарицид и инсектицид и пестициден синергист. Какво означава пестициден синергист? Това означава следното, че ако нашите пчелни семейства са вкарали сублетални или много ниски количества дози на някакъв друг пестицид и ние третираме с амитраз, амитраза веднага усилва неговата токсичност и това води до ликвидиране на пчелните семейства. Колеги, това е пълен цитат, затова си позволих и да го прочета. Тоест, когато има пестициди и когато има и присъствие на амитраз, тогава вече се засилва дозата и се получава така наречения пестициден синергист от продукта амитраз. Същата тази активна субстанция има отрицателно въздействие върху вирусната устойчивост на пчелите. Тоест, когато има амитраз в семействата, устойчивостта на пчелите към вируси е по-ниска. В същото време, хронично отравяне с пестициди с отдалечено последействие е една от основните причини за загуба на пчелни семейства през зимно-пролетния период. Колеги, тук направих едно обобщение като цяло от различни автори. Това са наши професори, известни, работили повече от 30 години в сферата на пчеларството, където се доказва, че има много патогени, има много и пестициди. Нашите пчелни семейства не са свободни от тези агенти. Нещо интересно, което ще коментираме сега, това е през 2025 година, лятото, само преди 2-3 месеца. Департамента по земеделие на Съединените щати излезе с резюме, в което отрази, сега ще ви го кажа, че има много висока смъртност на пчелни семейства в резултат на резистентност на акара, говорим акара вароа деструктор, което е и причина за огромния процент семейства загинали от колапс. Какво установяват колегите в щатите? Установяват, че вируси, пренасени от резистентни към акарицид акари, са причина за скорошния колапс на пчелните семейства. Колеги, под това заглавие е дадена статия за печат в научно списание, подготвя се рецензия и вече в зависимост от становището на рецензентите ще бъде и отпечатана или няма да бъде отпечатана статията. Но какво установяват самите автори? Те дават отговор на въпроса защо масово изчезват пчелните семейства в щатите. Те установяват високи нива на вирус деформиращ крилата и на остър вирусен паралич.
установява, че са загинали над 60% от пчелните семейства в Щатите. Установяват резистентност към акара, към амитраз при почти всички събрани акари. Методите за контрол са по-малко ефективни и че спешно е необходимо да бъдат разработени нови стратегии, както срещу вароа, така и срещу вирусните инфекции. Кое това съобщение беше посрещнато с тревога от пчеларската общност. Защото да загинат толкова много пчелни семейства, това никак не е добре. В същото време, професор Дейв Голсън от университета в Съсекс каза следното нещо, че почти всички пчелни семейства имат тези вируси. Говорим вирус деформиращ крилата и хроничен вирусен паралич, но те нанасят значителна вреда само когато семейството е под стрес. Тук вече аз напълно споделям мнението на професор Голсън, защото каква е реакцията на пчелите при стрес? Тогава настъпва срив на имунната система на пчелите. Въздействието на редица патогени, бактерии, вируси, гъбички е вече много по-голямо, защото организма на пчелите става по-податлив, а пък последиците са фатални за пчелите. Значи, колеги, в основата на всяко едно заболяване, до каква степен ще се развие, стои имунитета. Такава лекция през 2024 година изнесох в Плевен в продължение на 1 час, така че има я и на запис. Но, кое е особеното? Колегите от Щатите установяват, че има резистентност и вече редица научни списания, вестници дават информация по този въпрос. Като се започва от Guardian, Honeybee Health Coalition, DVM, The Picker и така нататък. Аз също в моя YouTube канал пуснах съобщение по този въпрос, че има вече резистентност за амитраз. И то защо? Защото в продължение на може би повече от 20 години се коментираше, че резистентност към амитраз не се създава. В продължение на много години в Щатите, в Испания, във Франция използваха амитраза без да правят ротация и в един момент се оказа, че има вече създадена резистентност и съответно висока смъртност. По въпроса за резистентността и за устойчивостта на акара към отделни активни субстанции, колеги, аз работя много отдавна, повече от 30 години. Не ги коментирам колко са. Работил съм в научно-изследователски институт, конкретно в секция болести по пчелите, където имам и зачетена дисертация. Какво обаче установявам при нас? Използвайки продукта Апивар през 2020-2021 година по начин, по който е указан от производителя. От 6 до 10 седмици в пчелина. Не са използвани други продукти на химическа основа. Използвана е строителна рамка, като биологичен метод. Установявам, че на третата година през месец ноември 22 при семейство се установи резистентност. Какво означава това? Много акари, семейството загина по това време. Третирано само с Апивар, активната субстанция амитраз. В същото време имах възможност да следващата година през месец март, по време на Международен пчеларски форум в Стара Загора, да информирам производителя и да му кажа: събрал съм акари, съхранил съм ги във фризер.
Вие може да изследвате има ли мутация и по този начин да се види има ли резистентност или не. За съжаление, акарите останаха при мене, не проявиха желание да ги изследват, но ви обръщам следното нещо. Продукта Апивар има много висока ефикасност. Изключително висока. Над 99%. Но задължително трябва да се прави ротация на активната субстанция. Тоест, ако вие 2 години използвате Апивар, моят съвет към вас е на третата да използвате продукти с друга активна субстанция. Не е нужно да си правите експерименти, да видите на коя година ще се получи резистентност, защото всъщност акари може да се създадат във вашия пчелин в резултат на въздействието на амитраз, но акари могат да дойдат резистентни и от съседен пчелин. Ще го коментираме и това сега. Така че ротацията трябва да бъде направена с продукти, които съдържат етерични масла, органични киселини, пиретроиди, органофосфорни съединения и те задължително трябва да бъдат в състава на разрешени за употреба лекарствени, ветеринарно-медицински продукти. И така, това са разрешените за употреба ветеринарно-медицински продукти в нашата страна към настоящия момент 2025 година. Аз съм ги класифицирал в няколко групи. Първата група са пиретроиди. Тук се включва байварол, варотом, варостоп, поливар и алол. Те съдържат флуваринат или флуметрин. Това са пиретроидите. Втората група са амидини, като химична субстанция. Това са двата продукта Апивар и Апитраз. Единият е френски, другият е испански. Третата група са органофосфорни съединения. Тук има Чекмайт и Абивар-Си. Това е българския продукт. Българския. А това е Чекмайт, който е на Байер. Така. Към всички тези активни субстанции, както виждате, продукти, към тяхната активна субстанция е създадена вече резистентност, затова са в червено. Другата голяма група в зелено, това са продукти, които съдържат органични киселини и етерични масла в различна комбинация. А именно Апилайф Вар, Екостоп, Апигард Гел, Фурмитом, Формик Про, Данис BNN Лол, Оксиби, Апибиоксал, Кавистрип Биокс, Макс и Варомет. Колеги, общият брой на тези продукти, разрешени за употреба в България, е 20. Тоест имате богат избор от разрешени за употреба ветеринарно-медицински продукти, с които да работите. Нека се върнем отново на вароатозата. Казахме, че ако през февруари месец има 8 акара, то през месец септември те са повече от 1000. Но какво се случва, ако сред тези акари има някой, който е резистентен? Ето как се развива резистентността. Тя е дадена при пиретроиди, но не е по-различна и при останалите активни субстанции, че това е изследване направено публикувано през 2015 година, т.е. преди 10 години, от колеги от Англия, в които казват, че примерно ако има един акар, който е резистентен с тъмното, следващото поколение една значителна част са резистентни и повечето акари са резистентни в края на сезона. Тоест, ако говорим следващото поколение, че са 50% резистентни, а в последствие повечето акари са резистентни, то означава, че в рамките на един сезон би могло да имаме
хиляди резистентни акари. Значи, тъй като акара се размножава изключително бързо, по същия начин се увеличава и броя на резистентните акари към конкретна активна субстанция. И така, ако имате само един резистентен акар, за 6 месеца може да се достигне дори до 40 000 акара, но само в семейство, което е преобладаващо търтевото пило. Това на практика не се получава в България. Но по-реално е да имате и пило за пчели работнички и търтево пило. Тогава, виждате синята линия, тогава акарите могат да бъдат около 15 000. Никак не е малко. Говоря за резистентните акари. И само ако вие водите правилно борбата и снижавате до минимум степента на опаразитеност, тогава дори да имате резистентен акар, той няма да има възможност да се възпроизведе, когато поддържате изключително ниска степен на опаразитеност. Ето защо. Това е схема, която показва, че ако вие, примерно, през месеците април или май и през юли, август третирате с ветеринарно-медицински продукти, които имат висока ефикасност, вие ще, т.е. на 60 и на 120 ден от началото на пролета, с зелената линия виждате как количеството на резистентните акари е много ниско. Ако обаче вие третирате с продукт, който има примерно 60% ефикасност, виждате в червената линия как вече достигат няколко стотин в средата на лятото и вече към края на лятото те достигат вече над 1500. Така че, колеги, бъдете много внимателни какви продукти и с каква активна субстанция избирате да третирате, защото тази резистентност може да ви създаде проблеми. Тук е дадена схема как би могло да се направи комбинирано въздействие с висока температура, т.е. хипертермия в средата на лятото, а преди това да се въздейства с ветеринарно-медицински продукти или отново с хипертермия. Така че целта е винаги да се поддържа ниско ниво на опаразитеност. Именно с продукта Varroa Tester, който е тук, с който ще направим и експеримента, да ви покажа как се работи, можете да постигнете няколко неща. Може да проследите степента на опаразитеност с акара. Можете да установите дали има резистентност или чувствителност на Varroa деструктор към ветеринарно-медицинския продукт. Можете и да проследите хигиенното поведение на пчелите, а това е изключително ценно. Ето, колеги, видео как се взимат пчели. Аз ще ви го покажа тук и от рамките, които вие сте донесли, но виждате, че по този начин се вземат пчели, след като чашката се движи отгоре надолу. В горната част на решетъчната част на продукта, на тестера, има възможност, има прозорче, където вие може да поставите изпитвания ветеринарно-медицински продукт. Когато вие вземете 150 пчели и ги държите 6 часа при това положение в тъмна стая на стайна температура, на 6-тия час вие може да отчетете има ли резистентност или не. Ще ви кажа как. Когато държите тестера 6 часа, в края на 6-тия час вече вие ще го стръскате така, че да паднат акарите върху лист бяла хартия, за да изброите акарите, които са паднали под въздействието на ветеринарно-медицинския продукт. Впоследствие, вътре в тестера, ще поставите една супена лъжица
захар. Ще го стръскате много добре в продължение на няколко минути, около 2 до 3 минути и ще видите да ви падат допълнително акари. Тоест, има ви акари, които не са се повлияли от въздействието на продукта. И когато, примерно са ви паднали 20 акара в резултат на въздействието на продукта, а после са паднали още 5 акара с пудра захар или с алкохол, но тогава вече трябва да убиете пчелите. Той е изключително още по-прецизен тест, но в единия случай имате 95-97% ефикасност, в другият е 100%. Дали си заслужава да бъдат убити пчелите, вие ще решите. Когато имате такъв резултат, примерно 20 паднали от въздействието на продукта, а 25 е общия брой акари от продукта плюс, да кажем, пудрата захар, тогава вече по формулата установявате има или няма резистентност. Когато е 80, няма резистентност. Когато обаче ефикасността е по-малка от 50 или равна на 50, то тогава вече има резистентност. Това е метод, който 1998 година е предложен от Петис. Аз също съм работил по този метод и още тогава установих, че в България има резистентност към пиретроиди. Тогава бяха регистрирани 2 продукта, Варотом, Варостоп и така. Какво обаче вие може да направите, когато трябва да направите изследване за резистентност срещу амитраз? В този случай трябва да вземете 300 пчели, значи 150 пчели са до първата част на решетката, 300 пчели са до горната част, т.е. двойно повече. В същото време пчелите трябва да престоят в тази клетка, в този тестер, 3 часа, за разлика от другите, които са 150 пчели за 6 часа. Когато правите изследване, обръщам внимание, винаги взимайте продукт, който е в срок на годност. При апивара изваждате една лентичка, в единия край измервате 4 см. Прегъвате я тук да бъде под прав ъгъл. Тя е твърда пластмаса, но дори да не е изключително прав ъгъл, е както виждате в случая, и я вкарвате в горната част. Тоест, не само да допре до дъното, а да влезе при пчелите. Значително по-голяма повърхност, ето виждате как съм го вкарал тук, за да може пчелите от двете страни да се движат по лентата и да приемат от активната субстанция. Като, ето ви едно видео, това е добре да го изгледате. Тук са взети вече 300 пчели, да го видите на практика, ще го демонстрираме и тук. При което виждате, че като стръскате до горната част на решетката, значи до тук са 300 пчели. До средната част са 150. След което вие поставяте вътре продукта, както го коментирахме. Ето е лентичката, където тук са 4 см отчетени, работите с ръкавици, защото си е химическа субстанция и при това положение го вкарвате в горната част. Ето така, сега ще видите как ще влезе. Така. Ето го, продукта остава по този начин в рамките на 3 часа. При стайна температура, казах, и на тъмно. Дори има колеги, които го правят при температура, която е в пчелина. Пчелите пак се движат. Целта е да бъде в контакт продукта апивар с пчелите, които са вътре в тестера за 3 часа. Оттам нататък вече схемата е същата. Вижда се колко акари са паднали от въздействието на ветеринарно-медицинския продукт апивар. Съответно, има ви допълнително паднали акари и установявате има ви резистентност или не. Но в конкретния случай
автори, които са разработили този тест, това е модифициран тест, който ви го показах, коментират следното, че когато продукта има ефикасност над 97%, тя е много висока. Да, колеги, защото регистрацията на продукти от тази група, дали съдържат пиретроиди, амидини или органофосфорни съединения, ефикасността им трябва да бъде над 95%, за да бъдат регистрирани. Когато ефикасността е между 90 и 97%, тук авторът коментира, че това е висока ефективност. Умерена ефективност, когато е 80 до 90% и слаба ефективност, когато е под 80%. Затова пак повтарям, ефективността трябва да бъде над 95%. И така, видяхме продуктите. Видяхме колко са много въздействието на редица стресови фактори върху пчелите и сега трябва да направим анализ, да знаем с какво да работим. На първо место подхождаме от тук сертифицирани ли е пчелина или не, защото по един начин се използват ветеринарно-медицински продукти, които са сертифицирани за биологично производство пчелини, или когато са конвенционални, вече може да използвате цялата тази гама. Какъв е интензитета на пчелни семейства в района? Тоест до вас има ли много пчелари, колко е броя на пчелните семейства, как водят борбата тези пчелари и така нататък. Какъв е здравословният статус, както на вашите пчелни семейства, така и на пчелните семейства в района. Вие това трябва да го знаете. Пчелните майки какъв произход имат? Вие ли ги произвеждате? Купувате ли ги от лицензиран майкопроизводител? Какъв е техният здравен статус? Как се развива пчелното семейство? Силата на пчелното семейство. Това от тук обръщам внимание и именно тази сила има отношение не само към дозата, която ще използвате, но дали нямате и смесена инфекция. Защото казахме, че при нозема церане семействата през целия сезон се развиват много бавно. Голяма част от тях дори не могат да иззимуват. Какъв е сезона, каква е температурата? Част от продуктите ветеринарно-медицинските се прилагат при определена температура през даден сезон, защото има остатъчни количества, не могат да се прилагат в активния сезон и така нататък. Има ли паша или няма паша? Така че всичко това има значение, както и времето, в което ще използваме продуктите. Какви са резултатите от третирането? Колеги, задължително на няколко семейства направете едно контролно третиране. Тогава вече на останалите. По този начин вие ще се ориентирате какво се случва. Кои ветеринарно-медицински продукти сте използвали по години? Защото не може всяка година да ползвате едни и същи продукти. Рано или късно ще се стигне до създаване на резистентност. Има ли е, няма ли е, това вече вие може да го проверите. Има ли възможност за презаразяване? Тоест, става въпрос за пчели от съседни пчелини, какви третирания са правени в района и така нататък. Така че, на фона на всичко, колеги, виждате една формула, която и аз не мога да я обясня. Следователно, няма формула, която да може да спазвате всяка година по един и същи начин във вашия пчелин. Именно за това. Тези параметри, които ги коментирахме, трябва да ги разглеждате като комплекса, не самостоятелно. Всичко това трябва да бъде анализирано. Затова ви казах, че няма шаблон, а трябва да мислите, защото степента на опаразитеност, резистентността, това са динамични процеси. Вие при вас може да няма резистентни акари, но могат да дойдат резистентни акари от съседен пчелин. И тогава да кажете ми няма ефект. Да, няма ефект именно поради тази причина. Анализирате всичко, променяте подхода при воденето на борбата с вароа и не е необходимо да прилагате ветеринарно-медицински продукти по всяко време. Ако ви имате много ниска степен на опаразитеност. И с успех може да използвате натурални продукти, които стимулират имунитета на пчелите. Трябва да направите контрол на съпътстващи заболявания, защото виждате, че
вароатозата се развива заедно с вирусни заболявания, с ноземи и така нататък. И всичко това е елемент от цялостната стратегия за борба с вароа. Така че, толкова по въпроса с вароатозата. Сега ще говорим за борбата с нозематозата. Колеги, преди няколко години, виждате, това е през 2021 година, пак поради висока смъртност, имаше създадена комисия с заповед на министъра, аз също бях включен в тази заповед, да се установят какви са причините за смъртността на пчелните семейства в България. Какво се установи? Взети са проби от различни райони на страната. Това, което е тъмно-синьо, това означава, че 100% от пробите са позитивни за нозематоза. Както видяхте, това съвпада и с изследванията на следващата година, че са заразни заболявания, има ги в цялата страна. Не зная по какви причини в този регион по-малко проби са изпращани или не са изпращани проби за анализ. Независимо от това, заболяването нозематоза е разпространено в цялата страна. Така че клиничните признаци са по-малко, казах ви, но какво прави ноземата? Ноземите, спорите, попадат в лумена на червото. В червото. Оттам, това е една клетка, епителна клетка на самото черво. Оттам те влизат през стената на епителната клетка, размножават се, минават през различни цикли и отново излизат като спори, отново в лумена. По този начин те увреждат самата клетка, същевременно увеличават своя брой. Това е цикъл на развитие на ноземи. Но при това си развитие те нанасят значителни увреждания. Казахме го. Настъпват промени в метаболизма на протеините. Това е белтъка в организма на пчелите. Настъпва увреждане на епителните клетки на червото, там където са преминали през стената на епителната клетка. Такива пчели не могат да усвоят цветния прашец и хранителните вещества. Настъпва гладуване. Независимо, че вие виждате, че има хранителни запаси, има цветен прашец, самите пчели, болните пчели гладуват. Те пренасочват протеините за възстановяване на епителните клетки, а протеините се намират в хемолимфата. Хипофарингеалните им жлези закърняват, защото им трябват и протеини за тяхното развитие. Оттам нататък има непълноценно хранене на майката и на пилото. И виждате как целият цикъл се завърта с негативно въздействие на тези спори. Когато говорим за философия на третирането, нека да обърнем внимание на няколко неща. Че експозицията на някои пестициди по време на развитието на пилото увеличава податливостта на пчелите към инфекция с нозема церане. Тоест, ако има пестициди в семейството и има пило, това означава, че пилото е по-податливо към заразяване с нозема церане. Ето автора, който го е доказал това нещо. Пчели, които са отгледани от пило в килийки, съдържащи повече остатъчни количества от пестициди, са по-често инфектирани с нозема церане в сравнение с тези, отгледани в пити с по-малко остатъчно количество от пестициди. Пак отиваме на варианта с пестицидите. Минимум количество от пестициди. Опаразитяването с нозема церане през пролета и с вароа през лятото предизвикват проява на болести, свързани с стрес, например аскосфероза. В същото време, трябва да знаете, че оксаловата киселина инхибира млечно-киселите бактерии, потиска ги, а те имат жизненно важна роля за имунитета. Така че, още нещо.
Инфекция с нозема церане намалява ефикасността на продукта апивар с активната субстанция амитраз, който е срещу вароатозата, поради промяна в поведението и социалните контакти на пчелите, опаразитени с нозема церане. Значи, колеги, вие видяхте какви са клиниките при нозематоза. Пчелите нямат добър контакт помежду си и да отнемат част от активната субстанция не могат да я предадат на други пчели. В този случай не става въпрос, че продукта апивар не действа. Той действа, но пчелите, които са болни от ноземи, не могат да имат добри социални контакти и не могат да разпространяват тази активна субстанция. Трябва да имате предвид и следното нещо, че третиране с оксалова киселина причинява сублетални ефекти. Какво означава това сублетални? Виждате пчелата, че е жива, но в нея настъпват промени. А какви именно? Понижена продължителност на живота или скъсена продължителност на живота. Промяна в и по-скоро в намаляване стойностите на ПХ на храносмилателния тракт и на хемолимфата. А вие разбирате какво значи да се промени ПХ-то в хемолимфата. Сериозна вреда за пчелата. Инфекция с нозема церане потиска имунитета на извънгнездовите пчели. Обикновено боядуват извънгнездовите, затова експериментът е направен с извънгнездови. Навсякъде цитирам автори, за да виждате, че тук става въпрос за сериозни научни изследвания. И така, когато говорим за превенция, колеги, и за контрол, имаме 3 стълба, на които да стъпиме. Първият е въздействие върху епителните клетки на червата. Това може да стане с подхранване с допълващи фуражи. Това са билкови продукти. Вие ги виждате пред вас. Има една част от тях. С цел повишаване устойчивостта на клетъчните стени и намаляване количеството на ноземните спори в храносмилателната система на пчелите. Значи, колеги, когато епителните клетки са здрави, дори и да има спори, те, както са в лумена на червото, те преминават, не могат да се размножават и пчелите ги изхвърлят с фекалиите. Или много малка част от тях навлизат през стената на червото в епителната клетка, за да се размножават и да се намножават. Вторият стълб е активиране на имунната система на пчелите. Отново това става с билкови продукти с цел повишаване съпротивителните сили на пчелите и намаляване вредното въздействие на ноземите върху организма. Защото би могло да има ноземи, но когато има висок имунитет, тези ноземи няма да нанесат това вредно въздействие, отколкото ако дори са по-малко на брой като количество, но е слаба имунната система на пчелата. И на трето место, контрол на съпътстващи заболявания. Тоест, вароатоза, бактериални, гнилцови заболявания, вирусни заболявания, аскосфероза и така нататък. Тоест, нозематозата обикновено не върви като самостоятелно заболяване. Така че на това трябва да стъпите. Казахме, че тежестта на протичането не е право пропорционална на количеството на ноземните спори и от съществено значение е физиологичното състояние на пчелата. Пчели с активна имунна система могат много по-лесно да преодолеят инфекция с ноземи, отколкото ако е с сринат имунитет. И само чрез правилно съчетаване на комплексни мерки на научна основа, подкрепени с доказателства, разбира се, може да се постигнат добри резултати в превенцията и контрола на нозематозата. По отношение на натурални продукти, много автори работят в целия свят. Как трябва да водят борбата с нозематозата? Дори виждате, ето това е в списание Animals, че когато се използва окситетрациклин или фумагилин, който се използва, един е срещу бактериални, но фумагилина се използва и срещу нозематоза, то тогава
настъпва дисбаланс в микробиома на пчелите. Срива се имунната система и по този начин пчелите стават по-възприемчиви към инфекция с ноземи. Това е принципа. Когато се използват натурални продукти, то тогава, натуралните продукти могат да бъдат различни. Могат да бъдат и органични киселини, полизахариди и екстракти от билки, могат да бъдат етерични масла, микроорганизми и така нататък. Всичките въздействат благоприятно, защото като цяло нозематозата има негативен икономически ефект за пчеларя. Така че това е начина на въздействие. Казахме, че има много смесени инфекции. Не само вариотоза, това са вируси, американски, европейски гневец, като гнилцови заболявания. Казахме, че и серация вече я има от миналата година в България. Аскосфероза, амебоза, нозематоза, това са гъбични заболявания и така нататък. Тоест, много малко са семействата, които са свободни от тези патогени, защото това са заразни заболявания и те се разпространяват широко в страната ни. И именно тук е ролята на натуралните продукти. Колеги, няма регистрирани ветеринарно-медицински продукти за борба срещу нозема церане. Няма. Единствено в България има един продукт, който действа обаче на нозема апис и много противоречив ефект към нозема церане, тъй като е създаден когато в България беше широко разпространена нозема апис. Затова тук вече роля имат натуралните продукти и екипите работят именно научните в тази посока. Какво означава прецизно хранене, колеги? Това означава, че когато през лятото има богато разнообразие от растения, от билки, от паша, количеството на пилото е голямо през пролетта, през есента, семействата са с много висок имунитет и съответно оцеляват през зимата и правилно се развиват през пролетта. Ето ви какво означава да има голямо разнообразие от паша. Когато обаче пашата е по-оскъдна, тогава ключовите молекули, които са в тези растения, са по-малко. Тогава и количеството на пилото е по-малко, семействата се развиват по-слабо, по-трудно зимуват, имунитета се намалява и същевременно много бавно се развиват през пролета. Следователно, пашата има голямо значение. Ключовите молекули, които са в растенията, също. Ето ви стратегия, разработена през 1922 година, това е публикувано. Как могат семействата да бъдат, как може да бъде повишена тяхната устойчивост към промяната на околната среда? А именно, чрез използване на прополис и на прашец, етерични масла, аз тук съм добавил и билковите екстракти, всичко това въздейства на микробиота, а това означава на имунитета. Активира се имунитета, както и с гъбични екстракти, повишава се, тук се активира имунитета, повишава се метаболизма и всъщност това е ответна реакция към стрес. Използване включително и на пробиотици. Следователно, всичко това, което виждате, е стратегия за използване на натурални продукти, която има една единствена цел – да повиши имунитета на пчелите. Няма по какъв начин да се води борбата. И тук имам удоволствието да ви представя български натурални продукти, на които и аз съм автор. И то защо имам удоволствие? Защото България е богата на много билки. Ние сме едни основни износители на билки, не на екстракти, на билки в света. А може би сме на първо место и в Европа. Но малко продукти създаваме.
изкупуват се като суровина, екстрахират се, съответно се внасят обратно в нашата страна като готови продукти. Именно това са готови продукти за борба с отделните заболявания по пчелите и то основно на базата на повишаване устойчивостта на пчелите към отделните причинители. Именно чрез тях може да се засили имунитета. Коментира го, че именно през 24-та година, миналата година, един час коментирахме как да се засили имунитета при пчелите. Продуктите, които би могло да се използват, които вече едните са 7, другите са 5 години на българския пазар, доказали своята ефикасност. Това са Ноземат Херб, Ноземат Херб Плюс, Имуностарт Херб, Аскомат Херб, Вирусомат Херб и Бактеромат Херб. Срещу ВРО използвайте само разрешени за употреба ветеринарно-медицински продукти. Един от продуктите е Имуностарт Херб. Самото име говори, че се активира имунитета на пчелите с него. Много изследвания има в тази посока. Публикувани са както в списанието на Селскостопанска академия, още през 2021 година, екипа работещ по този въпрос е от Селскостопанска академия. Пак от Селскостопанска академия и от Българската академия на науките, проведено изследване с този продукт, публикувано през 2022 година, какво е влиянието на билковия продукт Имуностарт върху развитието на пчелното семейство. На базата на тези и на други изследвания, включително мои собствени изследвания, бих могъл да ви кажа следното. Какъв е механизма на действие? Въздействат благоприятно върху развитието на хипофарингеалните и на слюнчените жлези на пчелите. Благоприятно развитие на дорзалното масно тяло, а там се синтезира и хемолимфата на пчелите. Увеличава се синтеза на пчелно млечице, общ белтък и лизозим, а това са маркери за имунитет. Активира се имунитета, повишава се устойчивостта към заболявания, увеличава се популацията на пчелите и на пилото. Тоест, имате не само здрави пчели, но включително увеличена популация. А от тази популация вие може да очаквате и добри добиви. Продуктите Ноземат Херб и Ноземат Херб Плюс. Те са насочени за въздействие и за подобряване статуса при нозематоза. Ето ви изследване от колеги от Селскостопанска академия и от Българската академия на науките за въздействието на Ноземат Херб и Ноземат Херб Плюс като една алтернативна терапия срещу нозема церане и ефекта върху силата и продуктивността на пчелните семейства. Колеги, този материал е публикуван в международното списание, научно списание с висок импакт фактор Pathogens през 2021 година. Изключително позитивно въздействие. Колектив вече, в който са автори не само от Селскостопанска академия, но и от Българската академия на науките, но включително и от Тракийския университет. Отново провеждат изследване с тези продукти по отношение възможностите за намаляване на смъртността при пчелите през зимата. Също много позитивно въздействие. Включително и на семинар още през 2020 година за въздействието на стимулиращите продукти. На базата на тези изследвания може да се направи едно обобщение какъв е механизма на действие на тези продукти. Те имат благоприятен ефект върху чревната микрофлора и епителните клетки на червото. Тоест, както говорихме в философията, уплътняване стената на епителните клетки и подобряване на чревния микробиом, който е фактор за добрия имунитет при пчелите. Увеличава се съдържанието на общ протеин и лизозим, а това казах, че са маркери за имунитет. Активира се имунитета,
повишава се устойчивостта към нозематоза и се намаляват ноземните спори, защото те не могат да се размножават, не могат да навлезат дори в клетките на червото, в резултат на което пак се повишава популацията на пчелите и на пилото, увеличава се продължителността на живот на пчелите, намалява се зимната смъртност. Така че факти, доказани във времето от научни колективи и от практика от самите вас. Продукта Бактеромат Херб, както говори името му, то е за борба срещу бактериалните заболявания, защото има смесени инфекции, не само вариотоза, но вариотоза, примерно и европейски гневец, или нозематоза и европейски гневец. За него има доказателства и то публикувани сега тази година, но изследването е продължило през 2021-2024 година от научни работници от Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт в София и от референтната лаборатория болести по пчелите, при което е доказан неговият антибактериален ефект, както срещу причинителя на европейския гневец, така и на американския. Но при американския е доказан само лабораторно, тъй като нямаме право да въздействаме в пчелин, който е заразен с спори на американския гневец върху болните пчелни семейства, а те същите трябва да бъдат унищожени и изгорени. Но останалите условно здрави семейства биха могли да бъдат третирани, за да се повиши имунитета и тяхната устойчивост. А клинично е доказано през този период и няма рецидиви, че продукта Бактеромат Херб, използван при бактериално заболяване европейски гневец, с него се постига оздравителен ефект. Продукта Аскомат Херб, той въздейства на аскосферозата. Много добри резултати. За него и вие може да отчетете ефикасността, защото или има мумии на дъното на кошера и прошарено пило, или няма. Продукта Вирусомат Херб, той въздейства на хипофарингеалните, на слюнчените жлези на дорзалното масно тяло, т.е. върху развитието на органите и системите на организма. Увеличава се синтеза на протеини, активира се имунитета, съответно устойчивостта към вируси, увеличава се популацията на пчелите и на пилото, удължава се продължителността на живот. Колеги, всички тези биокилови продукти са насочени именно към активиране на имунитета, устойчивостта към патогени и удължаване живота на пчелите. Да имат по-добро физиологично състояние. Така че, много е важна профилактиката. Не е нужно да изчаквате да има дадено заболяване да се прояви и тогава, вече когато вие виждате тези клинични признаци, които са изключително тежки, да стартирате своите действия. Ще ви кажа един пример. Това ще е тема, която ще бъде публикувана в международно списание по отношение на въздействието на тези билкови продукти по отношение на зимната смъртност, като изследването е проведено през периода 23-24 година, т.е. говорим за този зимен период, а вие видяхте, че през времето 22-23 смъртността при пчелните семейства в България беше между 20 и 30%. Говоря средната смъртност. В случая са анкетирани 70 пчелари, които са собственици на 8935 пчелни семейства в 20 области на страната. Смъртността, средната, при всички тези семейства е 2,2%, но всички тези пчелари са използвали билковите продукти, най-вече в комбинация, и са използвали само разрешени за употреба ветеринарно-медицински
продукти за борба срещу вароатозата. Така че, много е важен подхода. Тук сериозен научен екип работи, защото и ще бъде публикувано скоро в международно списание, тъй като по този начин се доказва и следното, че начина на водене на борба чрез разрешените продукти за борба с вароатозата и с останалите билкови продукти за активиране на имунитета и намаляване количеството на патогените, може да се въздейства срещу неблагоприятните климатични въздействия върху пчелните семейства. Вие знаете, че през миналата година температурата в България средно се повиши с 2,1 градус, което е изключително много. Като средно в света е с 0,2 градуса се повишава. Виждате, че има засушавания и в даден момент много интензивни валежи, каквито са и сега в момента, но вече пчелите не са в активно състояние. Така че тези билкови продукти може да ги използвате през пролета, март-април, с цел развитие на пчелните семейства. Може да ги използвате през лятото в активния сезон, когато се създавате отводки. Защото вие веднъж, когато третирате през пролета, няма нужда да третирате и в активния сезон. Те имат своето въздействие в продължение на няколко месеца. Резултатите от всички тези изследвания, които ви показах като статии, са на 60 ден от началото на третирането. Тоест, пчелните семейства са третирани един месец, а хемолимфа, тегло, органи и така нататък, материалите, които са изследвани, са проверени на 60-тия ден, т.е. един месец след като са третирани тези пчели. И есента през месец август, септември, т.е. да ги подготвите за добро зимуване. Тук ви уверявам, че те съдържат само български билки. Няма вносни екстракти. Не може да има остатъчни количества от тях, защото това са билки, които част от тях се посещават и от пчелите. Те не променят меда, вкуса на меда и на пчелните продукти, нямат ГМО, нямат ароматизатори. Прилагането им е в доза 10 мл на пчелно семейство за всичките. Вече могат да бъдат приложени, разтворени в 200 мл захарен сироп, когато се прилагат в хранилката. Това е през април месец. Самото начало е препоръчително, защото по-трудно приемат сиропа, 10 мл от продукта с 50 мл захарен сироп с накапване или чрез напръскване. Независимо от начина на прилагане, пчелните семейства трябва да се прилагат, когато е профилактично, 2 пъти, когато е... Аз ви съветвам обаче 4 пъти, това е най-добрият ви резултат. Защото билковите продукти действат чрез натрупване и то през интервал от 5-7 дни. Когато обаче има бактериално заболяване, тогава билковите продукти се прилагат 6-кратно. Много упорити са бактериите. Можете да смесите 10 мл от продукта с 300 грама до 500 грама медно-захарна пита. Целта е да се изконсумира в рамките на 10 дни, за да може след интервал от 10-14 дни да им подадете втори или трети път, ако не сте третирали с тези продукти през есента. И така, когато е самостоятелно прилагане, казахме, всеки един от продуктите се прилага по 4 пъти през интервал от 5 до 7 дни. Когато комбинирате обаче при нозематоза и активирате имунитета, което е по-добрата комбинация, то тогава вече е по 4 пъти, но интервала е през 3-4 дни. Тоест 8 третирания в рамките на един месец. Когато е бактериално заболяване, тогава ви казах, че вече е по 6 пъти, пак през интервал от 3-4 дни. Когато обаче има комбинация между бактериално заболяване, в случая да кажем европейски гневец и нозематоза, то в този случай трябва да използвате имуностарт, бактеромат и ноземат. Виждате ли колко е важно да имате правилно поставена диагноза. Не можете своеволно да прилагате продукта.
Тогава вече е по 6 пъти, защото говорих, че при бактеромат херп е по 6 пъти и то през интервал от 3-4 дни. Би могло да има аскосфероза и вирусно заболяване. Може да ги комбинирате и по този начин. Стига да знаете какви патогени имате. По същия начин е през 3-4 дни, 3-4 пъти през интервал от 3-4 дни. Когато има нозематоза с вирусно заболяване, тогава дори и трикратно през 3-4 дни с трите продукта имуностарт, вирусомат и ноземат херп е достатъчно. Така че начините на прилагане са чрез сироп в хранилката, чрез спрей, чрез накапване с медно-захарна пита. Това е производител Екстракт Фарма, български производител, повече от 20 години на българския пазар, който същите тези екстракти ги произвежда и за хранителни добавки за хора. Така че, какви са перспективите, колеги? Бъдещето е в използване на фитотерапията. Тъй като няма разрешени продукти за борба с другите заболявания. Няма алтернатива за тях. А за да засилите имунитета, използвайте само продукти, които са доказани. Правете превенция. Тя е по-добра от лечението. Ако превентивно трябва да приложите, е добре да приложите 3 пъти, за лечение ще е необходимо 6 пъти. Към билковите продукти не се създава резистентност. Те са източник както на нектар, на полифлорен цветен прашец. Те съдържат именно тези ключови молекули, които са екстрахирани. И няма да коментираме продукти, които имат висока токсичност и са заместители на естествения прашец. Всичката тази информация, колеги, я има в моя YouTube канал, който се казва Доктор Илиян Гечев Здрави пчели. Една голяма част, особено за клиничните признаци, има в книгата Ветеринарен наръчник по пчеларство и биологично сертифициране. Така че, ето го и наръчника. Аз ви благодаря за вниманието и от тук нататък очаквам вашите въпроси. Благодаря ви. И ние благодарим, докторе.